На 16 е съвсем различно, аз се чувствам по-голям. На 16 то там си има една бариера, нали, като скочиш на 16 вече... Не може да си на 15. Да. Друго чувство е. Това няма да го махаме. Ей, с такова готино чувство започваме новия епизод на Вярваш или не. Аз съм Дия, срещу мен стоят две златни момичета, а много-много златни. Катрин Велкова и Радина Томова, здравейте. Здравейте. Само на 16 няма да казваме ти на колко си, че предполагам не искаш. Нямам проблем. Давай тогава. 31. А, така. Виждате ли, хората си казват годините, престанете да не си споделяте годините. Тук сме вече малко по-освободено интервю. Как сте, момичета, днес? Добре. Ти как си? Много добре. След златен медал, пресен, как се чувстваш? Има ли такова... Приземи ли се вече или хвърчиш да, още? Приземих се и се чувствам много добре вече. А преди това не се чувстваше добре? Беше малко напрегнато. Какво се случва точно преди едно такова огромно състезание, световно първенство? Ами, тренираме много усилено. И се трудим да постигнем мечтата си. Кои са трите неща, които никога не бива да правиш на килима? Да си мислиш за качета, предполагам, не трябва. Да, просто трябва да си мислим за елементите и за нещата, които правим в момента. Ти си треньор на Радина от 8 годишна, нали така? Да. Кои са трите неща, които не бива да правим на килима? Моля, ти ми кажи, защото тя не пожела. Да не спускам, да не спускам. Да. Така ли? Да. Истината е това. Общо взето. А ако изпуснеш, обръч, похалки... Ами това е най-голямата грешка. Просто. Как се събираш след това? Трудно. И как продължаваш всъщност? Какво си казваш в този момент? Казваш си, че трябва да продължиш. Всъщност, всяко състезание само за себе си. Мисля, че не трябва да се връщаш миналото, да живееш тая грешка. Крайна сметка, мисля, че те са отбор. И успяха да се справят с това. Имаха лека неточност в едното съчетание и показаха, че са отбор и се справиха. Също, според мен, голямо влияние имат и треньорите им, които искам да ги поздравя. Моя съотборничка Михайла Маевска и Весела Димитрова, старши треньор на ансамбъла. Пореден златен ансамбъл за нея. Не ви трият само на главата, нали? След това, или? Не. Не. Така ми се усмиха се, но не точно. Какво ви казват след това треньорите? Ами след грешката на обръчи треньорите се опитаха да ни съберат и да кажа, че просто това е едно състезание и трябва да забравим грешката. Имаме още едно съчетание, което трябваше да изиграем по най-добрия начин, както можем. И да... А да съотборничките сърдят ли се, когато стане някаква такава грешка? Тоест, има ли заради теб не успяхме? Точно това чувство, което според мен е ужасно. При нас няма такова нещо. Браво. Приятелки сте? Да. Що ме сбъркала? Едната, значи всички сме... сбъркали целият ансамбъл. Насочвам разговора към една друга тема. Има ли място за любов, когато имаш активна кариера? Състезателска. Заповядай. Ами, не знам. Сложно е. В нашия ансамбъл имаше. Така да го кажа. А това разконцентрира ли или по-скоро укрилява тази любов в този момент? Според мене, сега го казвам като жена. Да, да. Според мен при момичетата тя укрилява, но при мъжете не. А според теб как е? Така, че за тях е добре. Според мен също е така. Ти имаш ли си гача? Не. Добре. Тук вече, тък му щях да попитам как се чувстваш точно в този момент. Добре, а изключвате ли си социалните мрежи? Изобщо чатите ли си преди състезание или гледате да сте максимално концентрирани? Ами не си изключваме напълно социалните мрежи, обаче гледаме да сме концентрирани и да бъдем... Не четете във Фейсбук. В процес. Разни неща, нали? Да. Не четем. В Инстаграм също? Да. Колко време преди това? Ами...
Ами не знам, просто всеки си преценява и гледа да се концентрира максимално в това, което имаме да правим. А ти? Активна ли си в социалните мрежи? Ами, активна съм, но не мога да кажа, че съм някакъв запален фен. А когато си била състезател? Същото ниво, което съм и сега. Не съм и на първо място. Може би заради клуба в момента. Нали, това е начина, в който всичко се развива в момента. В социални мрежи, в Facebook, Instagram. А заради него съм по-активна, може би. Иначе и в личния ми живот не мисля, че той изобщо не е на показ даже. Как се случва това да станеш световен шампион? От самото начало казах, че всъщност тя е твой треньор от 8 годишна, нали така? Да. Как се намира такова дете, тогава все още, нали, дете, което да е талантливо, да иска да се развива, да има амбицията да го направи? Как се случва това? Защото предполагам, че повечето момичета, които влязат в залата, не успяват да достигнат такова ниво. Съвсем нормално. Пътя на Радина е много интересен. Когато спечели златния медал, се замислих в интерес на истината как започна тя да тренира. Интересното при нас е, че когато аз създадох клуба през 2013 ноември, тя може би се е записала декември или пък може и още ноември да е дошла. За кой клуб става въпрос? Локомотив София. Добре. Когато дойде, те са тренирали известно време заедно всички деца, които се записали. Те бяха малко на брой, за разлика от сега. И от тези деца аз направих подбор на децата и подбрах, да кажем, 5-6 деца, които искам да ги тренирам още една допълнителна тренировка. И Радина не беше от тези деца. Каза си, че за нея тя става, не, но не е чак до там, или? Каза си, че е много голяма. Ага, да. Всъщност това, на 8, което да. Обясних и преди това, че децата в момента се записват на 3-4 години. На мен просто тя беше много хубаво, много сладко детенце, много искащо, но просто си казах, нали, аз тук трябва да дам толкова много неща, трябва да науча. Аз нямам това време. Тези 4 години, ако беше дошла като малка на 4, аз ги нямам. Да. И си казах, не мога, нали, как да върна времето назад. Тя е много голяма и просто не я включих. И тя се разплака. Спомням се, разплака се. И така, не знам, прояви някакъв характер, който, не знам, казах си, добре, нали, защо пък да го разстроям това дете, по-добре е да го включа в тази група. И в интерес на истината... Добре, че си се разплакала, само това ще кажа. Деца, не правете така. Няма да се случи това сега. А, не, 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 може и да стане. По-скоро... Не знам, наистина съм очудена. Тя ми доказа, в интерес на истината, много талантливи деца, които бях избрала да продължат в тази група, не продължиха и не показаха този характер, който тя имаше. Макар че наистина тя ми донесе страшно много лишения. Заради нея съм се лишавала да не хода на море. Заради... Ти ждеш ли? Да, това как е. Как се живее с тази вина сега? Не, това е моят избор. Не, заобщо. Дължиш и една почерпка поне. Не, морат. И няколко морета между другото заедно. В момента приятелки ли сте? Ясно, че може би преди това не. Но сега вече приятелки ли сте? Ами сега малко по малко ставаме по-близки. По друг начин. А как успя ти да наваксаш тези 4 години, които каза, че си пропуснал? Ми, не знам, тя да ме опише. Не искам да се описвам аз в лицето на децата. Не знам, нека тя да ме опише. Мисля, че съм строга, често не си показвам емоциите. Изобщо не съм лесна. Да, точно така. В моите очи тя изглеждаше много строга, взискателна, постоянно искаше всичко да бъде точно, по най-перфектния начин да бъде изпълнено. Но аз знаех, че тя го прави за мое добро и се опитвах да изпълнявам всички нейни указания, които ми даваше, за да продължавам напред. За какво най-много ти се е карала? За подиомите и коленете. Подиом, можеш ли да обясниш гордо какво е? Пръстите на краката. Така, добре. Какво всъщност трябва да се случва там? Контра и шпиц, ако така, по-лесно ще разберат хората. Те трябва постоянно да са в шпиц.
как се кара тя? Защото в момента изглежда много лъчезарна, мила и добра. Но всъщност в залата, доколкото разбираме, съвсем различно. Как се кара тя? Строга ли е? Така гледате много зловещо? Или пък има такива, нали знаеш, че повечето жени са? Ти си знаеш, следващия път това го направи по този начин. Ами доста е строга и така... Опитва се да ти помогне, обаче ти се кара. Обаче аз знам, че тя го правеше за мое добро и го приемах такава каквато е, за да ми помогне. На 8 годишно дете не можеш да обясниш, че някой като му се кара го прави за негово добро. Кой ти помогна, всъщност, да го мислиш по този начин? Моите родители. А, ето, да си дойдем на думата. Всъщност, каква е подкрепата на твоите родители към днешна дата? Защото ти спомена, че всъщност... преди малко, когато си говорихме, че имаш само неделята за почивен ден. Тоест, те трябва постоянно да знаят, че ти си супер активна и не можеш да комуникираш с тях през цялото време. Или как се случва тази подкрепа? Ами... те почти, както се казва, не те виждат. Да, те почти не ме виждат сега, защото ходим по лагери, тренираме по цял ден. Но винаги намират време да ме подкрепят и да ми помогнат. Как ти помагат? Какво ти казват? Теб мъчно ли ти е, че всъщност не се виждаш чак толкова често с тях? Ами вече съм свикнала доста време така, но винаги приемам тяхните съвети. Да стигнем до въпроса. Какво ядете? Така. Най-важният въпрос за абсолютно всички. Гимнастичките не ядат, те не се хранят с нищо, те гладуват цял ден, преди състезания даже и вода не пият. Това така ли? Ами. Добре, шоколада само го мирише, на картинка само го гледат и си казват, колко хубаво. Така, ти по време на твоята активна кариера, какво всъщност, как си се хранила, как си поддържала тази спортна форма? Не съм имала никакви ограничения. Чухте ли? Така. Аз също не съм имала ограничения. Но не си от тези, които постоянно junk food ядат. Е, да. Нали? Да. Пък и ти каза одеве, аз като те разпитах, че всъщност ти не ядеш 100 неща, нали така? Да. Кое ти е любимото нещо, което хапваш? Нямам. Обичам плодове. Добре, това не кореспондира с преди малко това, което казахме всъщност. А на теб? Ами на мен по-скоро аз имам слабост към сладките неща, но със сигурност те не са опаковани. Ами, т.е. ти си ги правиш или? Ами, не, не съм фен на готвене. По-скоро обичам да пробвам нови неща, нови сладкарници, нови места. На имам какво... любими такива. На какво те научи тя? Радина? Да. Одеве, забравих да те попитам, когато стана въпрос за това, ти на какво си научила нея? Обратно до тя на какво те научи? Може би вече имаш друг начин за подбор на... Да. Момичетата, които идват. Ами тя когато дойде, както съм и написала в един пост, така когато я прегърнах след световната и титла, докато аз се учих и тя ме учеше. Общо взето при нас се получи, просто аз тогава те първа ставах треньор. Мисъл, и аз се учех на много неща. Как да се държа с децата, как да извадя това най-доброто от тях, как да запазя моите настроения за след това, как, нали, постоянно да се опитам просто от всяко едно дете да извада максимума от него. За тази цел е много трудно, защото постоянно трябва да си сменям настроението. Ако примерно сега искам да се карам, някой не обича да му се карам, трябва да го нареча с галеното му име, за да си опъня пътьомите, примерно казано. И не знам, трудно е. Доста мисля, че научи ме на търпение. Лично тя. В смисъл и времето, което съм била с нея като състезател, през годините съм получавала много критика за нея. Когато, в смисъл, никога не съм я споделяла на нея. Тя не знае какво са ми казвали на мен. Други треньори, по-възрастни от мене, критикували са ме, че не съм я научила на нещо, че не съм изпипала някое движение... и всякакви такива неща. Така че не са я приемали в национален отбор. Пускала съм я на няколко изпита, така да се каже, преди да успее да влезне в такъв.
Всичко това ме научи на търпение. И на това, че нашия спорт просто трябва да имам човек наистина много търпение и да успее да устои на всички изпитания през този целия път, за да успее. Мислила ли си някога, че не постъпваш правилно спрямо, спрямо децата? Да. Често. Относно какво? Еми, тренировки, определени тренировки, определени ситуации. Понякога съм наистина много строга. Аз дори, тя може да сподели, на едно състезание, не знам на колко дни е била вече, но не малка, за първ път ти казах, че я обичам. Да. Какво е треньора да ти каже, че те обича? Треньорът ти, който винаги ще забележи нещо малко, което ти не си направила като хората. Като хората е много силно изречение тук. Ами, треньора да ти каже, че те обича, е едно много... така, отвътре ти става едно много хубаво. И точно тогава на това състезание, когато тя ми каза, че ме обича, аз се разплаках. Да. Спомняш ли си нещо друго по време на този период? Ами, не знам, много неща. Спомням си, да. След като й го казах, тя нищо не изигра съответно от съчетанието. Плачеш ли? Малко. Кой е най-хубавият ти момент с децата? Искаш ли кърпичка? Петко? Айде. Милата. Искаш ли вода? Не. Това нали няма да го запишете? Това го записвам. Това го записвам, да. Надявам се, че няма да има. Това наистина ми е много емоционално. Просто. Милата. Ох, сега я ще ревна. Ние хората, които гледаме, само можем да си представяме какви са тези чувства. Нали се сещаш, тя те изградила като състезател и в един определен момент тя трябва да говори за теб и те гледа. Така с това чувство, че ти си световна шампионка и седи като, според мен, като един трофей, който аз съм го създала. Ми не, просто пътя наистина да изградиш едно дете. Аз лично моя съм го лишила от емоции. Толкова съм устремена в това, нали, това дете да успее. И може би, защото, нали, съм ги преживяла тези неща, и твърде много ги искам. А и Радина ми е една от първите състезателки. Това също го прави, нали, още по-емоционално за мен. Добре си вече. Гордо. Да не те мислим. Не, не ме мислят. Аз плача от щастие, не от така. Колко често плачеш от щастие? Еми, рядко. Тя е строга, да не забравяме какво каза. Ами, например, плакала съм, когато тя успя да влезе на едно държавно елит, категория елит. Mm-hmm. Това е най-високата категория. Държавно, за първи път, защото имахме няколко опита, които не са били успешни с нея. Тя не успя да се пребори, да се класира. И това не може да ме разплаче, нали, че не е успяла, но примерно такъв успех, който, нали, толкова съм го преследвала, толкова знам какво тя е давала, знам какво съм и причинявала с тренировките, те не са били леки. И мисля, че си дължите морета. И просто не знам, от щастие. Тогава плаках от щастие, както плаках сега за световното. Пак си плакала сега за световното. Значи да. Ти се случва толкова рядко. Е, доста рядко. Това беше... Днес е за световото, беше преди колко? Преди една седмица. Днес е... Днес ми е емоционално, защото ме питаш такива неща. Но... по... минали. Много се радвам, че съм те докоснала по някакъв начин. Гледаме обаче към Олимпиадата 2024 година. Така, аз мисля, че има две години, но май има само една за подготовка. Нали така? Да.
какво трябва да се случи през тази една година. Една година звучи много време, но реално са 365 дни. Даже може би по-малко, ако не броим неделите, нали така казвам. Да, какво трябва да се случи през това време? Ами аз мисля, че това време ще мине доста бързо и трябва да направим точно за Олимпиадата нови, много скъпи съчетания и да ги изиграем без грешка. Без да изпускате, без нищо. Да. Добре, а предишните състезателки в националния отбор, всъщност те грабнаха златото от Олимпиадата. В момента всички гледат към вас точно по този начин и вие трябва да постигнете абсолютно същият успех. Как се живее с тази мисъл? Момичетата, които спечелиха този голям успех, ни мотивират и ние също искаме да бъдем олимпийски шампионки. Какво е нужно за това? Постоянство, вероятно, постоянство, характер, много труд и усилия. И правилната любов, нали така разбрахме преди малко? Ако грабнат медал от Олимпиадата, ти как би се почувствал, освен че ще, най-вероятно пак ще плачеш от щастие? На кого би звъннала първо? Какво би казала? Как би изживяла този миг? Нека погледнем малко в бъдещето. Не знам как да ти отговоря. Със сигурност много ще съм емоционална, точно колкото и сега. Не знам, със сигурност ще се обада, ако не съм там да гледам, ще се обада на Радина. Дори да съм там, пак ще се обадя. Би ли отишла да ги гледаш? Да. Какво ще изпитваш в този момент? Какъв е трепета? Ще застанеш ли така и да гледаш абсолютно всичко до най-малкия детайл или? Да. Точно като треньор. Как се държиш в залата? Гледаш ли така отстрани? Освен, че си строга. Всички сме виждали кадри от точно ето такива треньори. Ситуации, да. Да. Така ли е действително? Така ли се случват нещата? Аз, честно казвам, на стезания съм малко по-спокойна. При мен е настроенията са на тренировка. Там е трудното. За мен тренировките са много важни. Не би трябвало да си позволяваш да пропускаш нито една, да не си на 100% в залата, ако знаеш какво искаш и какво преследваш съответно. И на състезание, не знам, на състезанието се показва кой колко е тренирал, кой се е раздавал най-много на тренировка. И за мен това е момент, в който аз вече нямам какво да направя. Аз съм свършила всичко, каквото съм трябвала да направя. Да, и плюс това не можеш спокойна. Да я върнеш. Да, да, каквото и да става, да, тя си е моя. Дали ще се справи или не, или тя или друго дете, за което иде. Просто състезанието е нещо, не знам как да ви кажа. За мен не е толкова натоварващо, колкото са тренировките. Има ли наплив в момента към залата, когато те станаха световни шампионки? Да, мисля, че и другите момичета също допринесоха много за това. Диамантите с олимпийската титла. Те доста помогнаха за това гимнастиката да се популяризира, да стане по-известна, децата да имат желание да спортуват и да идват в залите при нас. Има такива свръхамбициозни родители обаче, които искат детето им да стане световен олимпийски шампион на всяка цена. Независимо то дали става или не. Как се обяснява на един такъв родител? Това е много важно и не само за гимнастиката, за всяко едно нещо, изкуство, за всичко. Има такива, да. Не съм малко. Много съжалявам, че не съм малко, защото ще го кажа точно така, както го мислят. Те провалят децата си. Защото ги насочват към нещо, което лично те имат амбицията? Или? Ами, не. Дори в гимнастиката едно дете да е със страхотен потенциал, тази цялата енергия на майката или бащата, защото има съм имала и бащи, просто съревновават се с други деца много често. Точно тези амбициозни родители често сравняват техните собствени деца с други. И някак си не дава шанс. Мисля, че всяко дете си има неговия момент, неговата възраст и аз лично не се отказвам от нито едно дете. Въпросът е, че родителите не им дават възможност те да се докажат в правилния момент за тях. Какво им казваш?
има ли разговор на четири очи? Да, много се старая. В смисъл и с родителите разговарям, и с децата разговарям, но до сега не съм пробила такъв родител. Така ли? За съжаление, да. Колкото и думи да си изговорят и каквото и да се направи. Не знам, те просто наистина, както ти го каза, свръх амбициозни и може би на един възрастен човек не можеш да повлияеш да го промениш. Едно дете, да. Но един възрастен, доста трудно. Да, обаче като ти промениш самото дете и вкъщи пак се случва обратното. То е точно... То просто да. Няма. Всичко е в един кръг. Добре, в крайна сметка обаче има ли дете на свръхамбициозни родители, които наистина се е доказало и наистина е успяло? Аз още не съм срещала такова. Тоест родителите изобщо не трябва да бъдат такива. Ами, нейната майка, например, мога да кажа, че е... Може би, според мен, всеки родител има амбициите, нали, детето му да се превърне в шампион, да бъде злато момиче, да се докаже, да стигне, нали, заветните медали златни. Но някои се умяват така да ги, то дори не да ги прекрият, а може би да не натоварват децата с това нещо. Нейната майка е била много отговорна в тренировките. Когато аз прено и се оплача, че Радина не се старае или не тренира както трябва, никога не е казвала Ради, наистина ли? Да я пита, примерно. Тя се е съобразявала с моето мнение и то е било миродавно. И щом аз съм го казвала, значи наистина е така. И тя съответно взима си го като забележка и вероятно говори с Радина в къщи, нали, тя ще каже, според мен е водила разговори, обяснявала, не може така, нали, защо пропиляваш, нали, времето си в залата, тренираш толкова, защото всеки спортист има някакви моменти, в които не е окей, не тренира или пък нещо не му се получава и тогава е много важно тези родители наистина да се си, да застанат зад треньорите и да не се опитват да вземат нещата в тяхни ръце. Какво ти е казвала майка ти вкъщи? Ами, точно при такива лоши тренировки тя ми е казвала точно, че трябва да преследвам целта си до край и че трябва да се старая всеки път. Но това е твоята цел, нали така? Да. И че трябва да се старая всеки път на 100% в залата. Карал ли ти се, когато каране, говорим истинско каране, а не виж какво трябва, нали, да си по-отговорна, ами, така и така? Ами, не. Може би това е разковничето, според мен. Разговорите като с голям човек. Да. За мен това много липсва на днешните деца. Какво мислиш, че се случва в днешните деца? Как мислиш, че разговарят родителите им с тях? Ми, аз имам едно мнение. За съжаление, все още нямам дете, за да дам пример като родител. Само го гледам отстрани и мога, нали, да кажа, че това и това е грешно. Надявам се да не допускам тези грешки, всеки път си ги повтарям. Мисля, че хората малко са си дали свободно, така да се каже. Имат си едно детенце. То си се развива, пускат го на детска градина, на училище, записват го на гимнастика, на футбол, на всякакъв друг спорт, нали, без значение момиче или момче, и разчитат на учителите и на треньорите да възпитат някакви качества от него, някакви силни страни, някакво поведение, което, нали, и постоянно се оправдават, ама ние сме 2 часа с тях вкъщи. Да, обаче тези 2 часа, нали, 2 часа са през делничните дни, а събота и неделя са доста повече часове. Точно така. Не знам как ги прекарват, но със сигурност взимат най-лесното решение и то е телефона, таблета. Нали, когато са по-малки децата, ги виждам колко все по-често им казват, то хайде, нали, вземи то таблет и ме остави малко да си почина. Нали, и може би, разбирам ги, ходят на работа и моите родители са ходили на работа. За съжаление. Обаче аз пък имам ето този пример. Да. И моите родители... Да. Обаче... не знам как да ви го обясна. Много така неща от... Аз не съм чак толкова възрастна. Нали, на 30 години съм. И изведнъж тяхното поколение ми се струва супер далечно. Ето сега в залата, примерно, децата приказки не знаят. Те не се четат вкъщи. Примерно няма такива неща. Моята майка
да кажем, ми четеше приказки, аз знаех всяка една приказка, може би заради това ми е толкова богато въображението, нали, го прилагам и в гимнастиката, по този начин си творя и съчетанията. А децата малко са, нали, таблета, той е едно штракане и да. Нямат въображение, няма го е това нещо. Нали, то е ясно, че детството не може да е свободно, както са били преди 30 години. Навънка са си играли и така нататък. Живота е друг, но пък мисля, че някои неща могат да се запазят. Разговорите, приказките, общуването. Ти имаш ли приятелки, които приятелки от малка, които тренират и до ден днешен с теб? Ами, когато започнах още от малка в клуба, имам, да, още приятелки, които тренират, но те са малко по-малки от мен. Точно, тя го каза преди малко, общувате ли така активно, родителите им общуват ли с тях? Това е един, според мен, голям проблем на общуването вкъщи, изобщо как много често го чуваме това, че те, нали, ходят на училище, там трябва да ги възпитат, но реално нещата не се получават по този начин. Ами с тези момичета, с които съм по-близка, поради което съм, нали, защото съм започнала с тях да тренирам, според мен вкъщи говорят с родителите си малко по-нормално. Един ден, когато ти имаш дете, дай Боже, би ли го насочила да влезе в залата? Нали, знаеш, всеобщото схващане, аз ако съм журналист, не дай, моля те, не ставай, ужас! Не дай! Ами, честно да ти кажа, мечтава си да нямам момиче. Ето. Това е истината. Ще го насоча, да, в някоя друга зала. Със сигурност. Мисля, че спорта е нещо, което възпитава от децата много качества положителни и те трябва да спортуват. Но не е задължително да е гимнастика. Не, гимнастиката е прекрасен спорт за момичетата. Стига и родителите да знаят защо искат да го правят и е хубаво да го споделят с треньорите си. Това също ни е голям проблем сега в клуба, защото не може да разберем амбициите на някои хора. Нали? Някои хора идват и аз ги разбирам и ги харесвам. Казват, правилно, ние искаме за здраве или пък имаме възможност три пъти да я водиме, което също има развитие. Художествената гимнастика страшно много еволюира и има страшно много... как да кажа, категории, в които да се развиваш. Мисъл, не може само да си шампион. Реално погледнато, да. Колко са тези шампионки. Нали? Не си мислиме, че всички български деца могат да са златни момичета. Но могат да са страхотни деца, страхотни жени, страхотни момичета с страхотни качества, страхотни тела, изправена стойка, правилна походка. Милиони неща възпитава гимнастиката в едно момиченце. Нали, те гледат малко с много далечна перспектива или пък някой с никаква. Да, не знаят защо да, всъщност да се случва. Да, хубаво е да си зададат този въпрос, защо искат да тренират, нали? Защото е важно, като дойдат в залата. Виж, това е много хубаво нещо, което каза, че някой тренира три пъти, други тренират шест пъти. Да, от това от кого зависи? От детето колко иска или от... Аз мисля, че винаги трябва да тренираш 6 дни. Не. В началото, като се запишат децата, обикновено в художествената гимнастика започват с две тренировки. На седмица. Да. И според личните възможности на всяко дете, може да се прецени кога да бъде изместено в по-напреднала група, която правилно тренира три пъти в седмицата. Може пък някой треньор да прецени, че това дете е окей, супер бързо се развива и трябва да премине в група, където тренират четири пъти. Но честно да ти кажа, случва ми се дете, което е супер, ние го харесваме, има примерно някакви заложби. Питаме майката, може ли да я преместим в тая група? И тя казва, ами не, ние нямаме такива амбиции, не искаме тя да тренира, не можем да я водим толкова пъти. Следващия момент, изместили сме 2-3 деца, другите сме ги оставили, защото всички деца са различни, за съжаление. И това, че ги оставяме в тази група, не означава, че ги омаловажаваме по някакъв начин. Просто в момента толкова се развиват. И става някакъв проблем, защо две деца са в друга група, а това дете си остава в старата група. И пак започва ето това сравнение, което
Как се обяснява на един такъв, на един такъв родител? Еми, много трудно, не знам. Трудно е. Някои се отказват в този момент. Или пък... Което пък е пагубно за децата. Да. Все да. Пак. Да. Защото не можеш да накараш едно дете да ходи някъде. Нали? Да. Просто ще кажа, не искам. Да. Остави ме на мира и така. Или пък сменят клуба. Което също за мен е голяма грешка. И не го казвам, защото мисля, че моят клуб е най-добрия клуб. А го казвам, защото децата си създават големи приятелства. Запознават се. Стават си близки. Мисля, че в залата стават много по... сплутени приятелства, много по-добри приятели, отколкото в училище в момент си намират. И те са повече време там. Да. В залата. Ми, да, може би това е фактора за това. Каква е разликата между времето, когато ти беше активен състезател и сегашното време? Как можем ли да направим някакъв паралел? Да, в родителите. Пак ли стигаме до това? Да. Само единствено? Ами... Да, моята майка може би е копия на мен като треньор. В смисъл, тя не е треньор, не е спортист, но честно да ти кажа, въпроса, който когато аз станах световна шампионка, когато участвах на Олимпийските игри в Лондон, след като вече прекратих, може би тогава тя така също ме прегръщаше и ме обичаше, както сега аз обичам Радина. Чак тогава. До тогава тя ми се караше... Тя ми казваше, че трябва да ставам за тренировка. Имаше моменти, в които аз не исках да ходя. Тя ме беше записала, много малко хора знаят, че аз ходех и на класически балет. Учах в балетно училище. Просто за да има две опции за развитие. Нали, аз в момента я разбирам какво искала да направи. Ако не ми се получат нещата в гимнастиката, да се насоча на друга посока. Да. И бях изтормозена общо взето до... имах учителка, която идваше, имах уроци до 11 часа. Аз бях дете, което бях научено, че не мога да казвам, че съм изморена. Аз това не го знаех. Тая дума не я знаех. Учителката ми седеше до 1 часа да пише есета. И тя ме питаше, измори ли се? И аз, понеже не мога да кажа, за мен това е нещо все едно... се излагам да кажа, изморих се. И аз казвам, не. И тя каза, добре, още едно ще напишем, защото и тя е амбициозна. Да. И нали, вижда, че аз не се съпротивлявам. И изобщо цялото това нещо в балета, в гимнастиката, в училището, в уроците ми, извън училище. И да, майка ми наистина е това, което май съм аз. Кога разбра, че балета не е чак твоето? Между другото, балета е и моето. А как избра гимнастиката пред балета? Ами... гимнастиката. Аз започнах да се занимавам с балет всъщност, началото. В предучилищна. Там са насочили майка ми да ме запише на гимнастика, защото съм имала много обърнати стъпала. Тя ме е записала и така започнах да се занимавам с гимнастика. И в крайна сметка, просто като тренираш 10-ти на години гимнастика, нормално да избера това нещо пред другото. Ти имала ли си такъв двоен избор в твоя живот или? Не. Винаги си знаела, че искаш да се занимаваш с гимнастика. Да. А ти ли каза, че искаш да те запишат? Ами не, мама ме е записала случайно, като е видяла плакати от тогава новият клуб Локомотив. Така, и ти каза, виж какво, утре отиваме в една зала, в която се случват едни неща. Да, и ми каза, че ще присъствам на първите тренировки. И ти какво каза? Да, добре. Ами казах и, че много искам да опитам и ми е интересно. Тя те, все пак те пита дали ти е интересно, да, нали? Да, е дали искам. Добре, че иначе... пак стигаме до родителите. Момичета, в финала на епизода искам да ви попитам в какво вярвате и в какво не. Така се казва всъщност и нашия подкаст. Но започваме в какво не вярвате, за да приключим с нещо положително все пак. Кой ще почне пръв? Камък, ножица, хартия, искате ли? Давай ти. А в какво не вярвам? Какво не вярваш? Няма такова нещо. Във всичко вярваш? Ами, не знам. По-скоро, като ми го зададе така, в нещо свързано с някаква цел си го представям, нали, от спортна гледна точка. По-скоро си го представям, няма неизпълними цели. Затова казвам, че няма такова нещо, което да се случи. А на мен ми...
дойде, че няма невъзможни неща и че... Стига да искаш. Стига да искаш, нещата се получават. Да. А в какво вярвате? Винаги. На всяка цена. Аз вярвам, че с много положителни мисли, спокойствие и търпение може да стигнеш много надалеч. Хубав отговор. Ми, честно казано, не знам. Опитвам се да вярвам повече в хората. Опитвам се. Така може би ще завърша. Добре, нека завършим общо на ето тази камера. Среща. Това беше един златен епизод с страхотни златни момичета, които не толкова често имаме тук в студиото на Радио Кас, но се надяваме да ги виждаме все по-често. Пожелавам страхотен успех за Олимпиадата. Благодаря. И преди това, разбира се, но знаем, че всички очи са вперени точно натам. На теб ти пожелавам да си все така прекрасна, да стимулираш децата да се развиват и да плачеш от щастие. Винаги да плачеш от щастие. А на теб ти пожелавам какво? Ти си го имаш всичкото. Благодаря. Това беше Вярваш или не? Аз съм Дия, Катрин Велкова, Радина Томова, прекрасни златни момичета. Гледайте ни в каналите на Радиокаст, в YouTube, Spotify и Apple Podcast.